от 20 часа. Сега, след като Румина ни каза преди рекламата, няма да си купувате автомобили, никакви сериозни покупки до януари. Знае, по-добре да не знаеше. Честит рожден ден на патерица. Да. Благодаря. А ти нищо няма си купуваш, защото ретроградно ти започва. Да, не, започва цяла година, ще има да е ретроградно. Кажи сега, как се очертава тази седмица? Сега, малко една седмица си поемем въздух, защото следващата седмица е другото затъмнение. То е лунно, пълно лунно затъмнение в Телец. И наистина емоционално няма да бъде много добре. Много ми е интересно, понеже ние сме в момента в коридор на затъмненията. Много ми е интересно как се чувстваш. Объркана. Имаш ли така по-интензивни някакви чувства в себе си, емоционално така по-интензивно да се чувстваш? Или не? Или не, може да се каже, че имам, ама от кога бяхме в този коридор? Ми кажи, за да знам. От 25-ти влезнахме. Минала седмица във вторник. Имам, точно имам. Имаш? Да. До другия вторник. Спокойно. Мене ме радват много те емоционални изблици. Значи до другия вторник добре. Да, гала, днес започваме деня с луната в Козирог, все още малко по-късно тя ще влезе в Водолей. Когато е в Козирог луната, ето я, мили хора. Ето е луничката и за разкоша в съвпад с Плутон. Сега ще ви кажа какво означава това. Когато е в Козирог, ние сме устремени към работата си, към кариерата си. Много сме сериозни, много сме упорити. Слава Богу, че ще излезе, защото това е една много сложна енергия. Още повече, че в момента е в съвпад с Плутон. Като говорихте за насилието, Плутон е планетата, която се свързва с насилие. Много хора, които имат в наталните си карти такива показатели, разглеждали сме и имат, те имат такъв, как да го нарека, афинитет към насилие, но луната с Плутон, това е една много интензивна енергия. Аз реших, че са жертва, те самите имат афинитет. Те самите, да. Имат таки, когато имат някакви напрегнати аспекти. Да. И, но то трябва да има определена позиция, в определени знаци, с не всеки, нали, всяка позиция на Плутон. Но това исках да кажа, че Плутон е тази планета, която се свързва с насилието. Когато имаме такъв съвпад, имаме много силни интензивни емоции от сутринта. Не знам как се чувствате. Ето, вижте, вие говорихте дори за насилието днес. Много интересно дали е съвпадение. Може някой да го отчитат за съвпадение. Винаги имаме едни такива натрапчиви мисли, едно желание за обсебване на обекта, който ти харесваш, който обичаш, което пак е свързано с някакъв тип насилие, защото обсебвайки някой, ти му заграбваш личното пространство. Много е подходящ деня, ако някой реши да отиде на психолог, на психоаналитик, на астролог или поне да си поговори с някой приятел, за да може да извади цялото това нещо. Понякога имаме чувство, че ще се взривим. До такава степен имаме някакво напрежение, доста често дори без реална причина за това. Имаме го. Това са влиянията. Много хора ги усещат. Има хора, които не се включват наистина. И казват, бе, на мен това не ми влия. Наистина има такива хора, но това е много важно и спрямо наталната карта, къде попадат планетите. И малко по-късно, вече някъде към 5-6 часа, луната ще навлезе в Водолей. Тогава вече чувствата, понеже аз много харесвам на този знак, защото се свързва със свободата. И тогава ще искаме да правим неща, които да бъдат извън рамките, извън нормите. И само да кажа за транзита на Плутон, луната, която минава през Плутон, най-така ще го усетят кардиналните знаци. Везни, Боже. Рак, Криси, извинявай. Боже, се така сме. Рак, Везни и Овен. Еми, това са кардиналните знаци. Водолея, той се свързва и с неочакваните обрати. Но аз смятам, че евентуално до края на деня, може би ще бъдат, ако имаме такива неочаквани обрати, очаквай неочакваното, планетата Уран, която управлява Водолей, точно така, такива принципи носи, очаквай неочакваното, тъй като Луната ще направи хармоничен аспект с Юпитер, планетата на късмета, щастието, разширението, да се надяваме, че тези очаквай неочакваното ще бъдат хубави, ще бъдат позитивни. Във вторник, гала, да затягаме коланите, защото те сте наредили един след друг много неприятни аспекти. Да. Извинявай. Няма нищо. Вторник. Вторник, започваме с... гледай сега. Луната започва да прави най-напред напрегнат аспект с Меркурий. Комуникацията. Ние ще се караме... Ще правя лапсуси, няма се разбирам с никой. Да, твоето слънце е малко по-ната. Ей, да.
кофти, нали? Да. Не, тя утре за, за да друго. Утре да му се удат от работа. Ще имаме така повече напрежение в комуникацията. Трябва да внимаваме наистина, да не се... да не сме язвителни. Защото и Марс е ретрограден в момента, а когато Марс е ретрограден в Близнаци, тогава наистина ставаме по-язвителни към хората. След което Луната започва и прави един напрегнат аспект със Слънцето. Тоест, едно след друго. Когато имаме напрегнат аспект със Слънцето, тогава някакси Слънцето е разума, Слънцето е аза, Луната са емоциите, имаме конфронтация, естествено. Няма да се чувстваме много добре, но защо харесвам много напрегнатите аспекти? Защото те са двигателя. Ако ние нямаме в нашите лични карти напрегнати аспекти, ако нямаме и в дните напрегнати аспекти, ние няма изобщо... Е, така ще си лежиме, лежерни, ще си, нали? Да, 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 харесвам. Сега да бъдем откровени. Те са изключително продуктивни, между другото. И някак си ни дават много енергия, за да действаме. Това, което е като знак за предупреждение, Луната и Венера вечерта. Всъщност Луната и Уран вечерта. Този аспект винаги проваля плановете и всъщност, тъй като той ще се случи след 10 часа, 10:30, замете си, легнете, за да най-добре бъде всичко както трябва. Mm-hmm. Така, сряда, аз срядата харесвам, защото е по-лежерна. Така, няма, ето Луната продължава да се бъде в Водолей. Няма някакво, кой знае какво напрежение. Като изключим това, че сме в коридор на затъмнение, не бива да го забравяме, мили хора. В коридор на затъмнение сме и ретрограден Марс. Това си действа. А тези неща, които ги говорим, това са допълнително към тях енергия за деня. Така че да не го забравяме. Но сряда... Това е което... Не, всъщност хубавото нещо е, че Луната прави един хубав аспект с Марс. Ето я, тя е на 25 градуса и Марс е на 25 градуса. Това е много продуктивен аспект, защото значи, ще искаме... Значи купете си кола в сряда. Стоя ретрограден Марс. Добре. Дай натам. Така, сега четвъртък. Четвъртък много хубаво. Управляван ден. Това за мен е... е един от най-хубавите дни в седмицата. Това е деня управляван от Юпитер, планетата на късмета и на щастието. И както беше във вторник, един след друг наредени напрегнатите аспекти, така сега са наредени хубавите аспекти, един след друг, защото Луната започва последователно хармонични аспекти с Меркурий, с Слънцето, след това с Венера, най-напред с Меркурий, така хубаво. А тя, понеже и самата Луна е в Риби, в най-емпатичния знак. Ще искаме да сме добри с хората, да си говорим хубави неща, да сме мили един към друг. Когато Луната е в хармоничен аспект с Слънцето, разбира се, точно наобратно на това, което ви казах, с разума и чувствата ни ще бъдат в хармония. Съответно, всичко, което правим, дори да не върви много-много по мед и масло, няма да се чувстваме напрегнати, напротив. Бавно, постепенно и така целенсочно ще си вършим нещата. А вечерта е много хубаво, защото Луната прави хармоничен аспект с Венера. И то Луната в Риби. Риби е знака, който отговаря за висшата любов, за тази, която е божествената. И Венера, която си е за тази другата любов. И при този хармоничен аспект много е хубаво вечерта да обърнете внимание на близките си, на хората, на човека до вас. И прекрасен момент да си изкарате една наистина много хубава и романтична вечер. Четвъртък. Продължаваме да сме... Това е петък. Свърши тази седмица. Петък. Така, много продължава хармоничното ни хубаво настроение от вечерта, обаче Луната прави съвпад с Нептун. Това е нещо, което планета, която аз може би най-не харесвам, защото да, тя е планета, която управлява Риби и също е свързана с голямата божествената любов и така нататък. Но защо не харесвам Нептун? Защото това е планетата, която отговаря и за илюзиите, за измамите, за заблудите. Винаги, когато имаме съприкосновение с нея, ние някак си се чувстваме в безтегловност. Дори не знаем, дори когато има напрегнат аспект, ние не знаем какво точно ни се случва. Много хора са ми споделяли, когато са имали аспекти на Нептун с техни лични планети. Казва, имам чувство, че живея във филм. Да, наистина е така. Ние изпадаме в някакви заблуди, в някакви фантазии, така че много внимавайте този ден. Бъдете, опитайте се да бъдете тук и сега. И внимавайте какви решения взимате, за да не се окаже, като се размине аспекта, че всъщност
не са били чак толкова верни. Освен това, когато имаме, винаги когато имаме аспекти на Нептун, много трябва да се внимава с алкохола, мили хора. То па все петък да. Се пада. Идеално, винаги се пада да петък. Малко време имаме обаче да. За събота и за неделя. За събота и неделя. Те, между другото, събота и неделя са много приятни. Събота е другия приятен удобни. Ден, който много да. Ми харесва. Той, защото тук имаме един прекрасен съвпад с Юпитер, планетата, отново казвам, на късмета, на щастието. Това е много хубав ден, в който може да обърнете внимание на близки, приятели, да се разходите и така нататък. Неделя. Неделя е деня... той е почивен, обаче луната влиза в Овен. Каквото и да го правиш, Овена, вари го, печи го, той е с да го пребия, но рогата мога, напред да, и съответно е. Енергията ни ще бъде такава. Вместо да легнем да си почиваме, да си гледаме филмчета в неделя, просто ще бъдем пълни с енергия, ще искаме нещо да свършим, нещо да започнем, нищо ново не започвайте, Марс е ретрограден. Нещо да започнем, но деня е много хубав за спорт. Цялата тая енергия ще изразходвате в спорт. Знам, че много обичаш да спортуваш от сутрин до вечер, но пък другия хармоничен аспект на Луната Сатурн ни прави много по-отговорни и дисциплинирани, така че може и да се получи това със спорта. Тая седмица, между другото, е като глътка въздух. Да, има малко напрегнати аспекти, но значи, харесва ми. Другата ще е по-кофти. Добре. Айде да не казваме нищо за другата. Радвайте се на четвъртък. И на събота. И на събота. Добре, и на събота. Да. Благодаря ти, Вихра. Светле, радваш ли ми се на мен да дойда ли? Много, идвай. Идвам след рекламата.